Здравейте и добре дошли отново в моят канал. В днешното видео, тематично за деня, ще си говорим за Черен петък и по-специално за Черния петък в сайта Онлайн Промо, които са и спонсори на днешното видео. Ако все още не знаете какво е Онлайн Промо, Онлайн Промо е сайт, през който може да пазарувате в други сайтове, предлагат много отстъпки и през който чрез пазаруването си получавате някаква сума кешбек. Във всеки сайт е различно. Има промоции с до 90% отстъпка, както и сайтове, от които може да си възвърнете с до 3 пъти по-голям кешбек. В днешното видео съм избрала продукти от сайтовете The Body Shop и Parfumo. Започвам с продуктите от The Body Shop. До полунощ на 30 ноември може да се възползвате от 25% намаление в целия сайт на Body Shop, а през онлайн промо ще запазите 6% кешбек. Нещата, които избрах от The Body Shop са две. Започвам с ето този серум, който е за скалп с джинджифил. Той успокоява скалпа и го подхранва. Помага при изсушен скалп, при сърбеж и като цяло при чувствителност, така че мисля да го опробвам. Нанася се на суха и чиста коса, като с пипетката се разделя косата на сектори и се втрива после хубаво, за да се разнесе навсякъде. Така че мисля да го тествам и ще ви кажа по-нататък какво е мнението ми, защото знаете, че сега грижа за косата ми е на преден план. Следващото, което избрах от The Body Shop е ето този коледен розов комплект, който всъщност го избрах за някой от вас, защото исках много да ви направя някакъв такъв коледен подарък и той ще бъде като част от подаръците в Vlogmas, така че гледайте Vlogmas, за да видите в кой от дните ще може да си го спечелите. Комплектът съдържа ето тези прекрасни неща. Имате розова гъбичка за баня, която е малка и може да си я носите на пътувания. Имате душ гел с английска, с британска роза. Имате един йогурт за тяло, който отново е с британска роза. Имаме сапун от същата серия и също така крем за ръце, който всъщност крем за ръце е от любимите ми. Кремовете за ръце на The Body Shop за мен са най-добрите, така че всъщност това беше и причината да избера точно този комплект, защото освен нали, тематично розовия цвят, но и съдържа различни компоненти, които са така малко спа в къщи, особено сега в студените дни, във времена в които си стоим повече в къщи и заслужаваме да се погледнем, за да се чувстваме добре. Ето така отново изглежда кутията. Имат най-различни видове коледни подаръчни комплекти, така че може да ги разгледате. Наистина са доста добър подарък да покажете, че вие грижа за някого. И минаваме към продуктите, които избрах от сайта Parfumo. В Parfumo може да се възползвате от ваучер за отстъпка, който ще ви излезе ето тук. Той е специално за онлайн промо и ви дава 10 лева отстъпка при покупка на стойност над 95 лева, но този ваучер важи до края на месеца. Цялата промоция е валидна до вечерта, до полунощ на 1 декември 2020 година. Сега ще ви покажа какво си избрах от там, защото ако пазарувате от Parfumo през онлайн промо, ще спечелите двоен кешбек 6%. Първото, което избрах още веднага, щом влязох в сайта и отидох да го потърся, е ето този хидратиращ крем за лице на Clinique. Той е дневен крем, това е любимият ми крем. Moisture Surge серията, той е като гел крем и е изключително лек, фин и хидратиращ, така че ви препоръчвам, ако имате чувствителна с комбинирана кожа, много добре се отразява, увлажнява и така създава един свеж вид на лицето. Използвам от 2 години само този крем и съм много доволна. Другото, което избрах е ето този парфюм на Victoria's Secret. Той за мен е страхотен дамски подарък. Парфюмите на Victoria's Secret не са от най-дълготрайните, мога да кажа, но пък за цената си са страхотни, защото имат едни от най-хубавите и нежни женствени аромати, така че винаги съм харесвала за подаръци парфюмите на Victoria's Secret, защото са по-достъпни от по-марковите парфюми и са с изключително красиви опаковки и са много, с много приятни аромати и почти никога не може да сбъркате с избор на аромат. Този тук е особено специален, защото е в една много красива френска опаковка с помпичка, изпръсква помпичка, отваря се ето по този начин и може да видите как изпръсква. Изключително елегантен и женствен. Аз обикновено като си... Ох, ти хубаво.
Уха е много леко и деликатно, леко сладникаво. Аз предпочитам по-сладникавите аромати. Но и в същото време има една много женствена нотка в него. Не е толкова тежък и сладък, затова става и за лятото, и за зимата. Мисля, че се личи, че става и за вечерен парфюм. Аз още отдавна съм ухвърлила око и последния път, като бях в Турция, се чудех между него и Тиз, който също ми е от любимите. Това са ми двата любими парфюма на Victoria's Secret. В крайна сметка си взех Тиз, защото там имаха много хубав подаръч, такъв комплект към Тиз, но нямах търпение да си взема и този. Сега случайно се сетих да проверя дали го няма и всъщност го има. Има и Тиз, може да погледнете и него. Той вече има в няколко варианта, така че може да видите, има също така, мисля, и комплекти там. Но този парфюм е наистина един страхотен подарък. Особено сега, като може да се възползвате и с толкова отстъпки, мисля, че ще ви излезе и доста изгодно. Аз обожавам парфюми за подаръци, особено по Коледа, защото наистина има едно такова хубаво празнично настроение. Този парфюм е мъжки парфюм на Dolce & Gabbana King. Обожавам този парфюм. Страхотен е. Смятам, че е превъзходен за подарък и като аромат, и като символика. Аз лично този парфюм го взех за подарък на Стени, тъй като така си се шегуваме, че казваме му краля на бачатата. И затова му взех парфюма с тази коронка, но ароматът е наистина страхотен, силен, мъжествен. Създава едно много респектиращо усещане, когато е така мине покрай вас мъж и ухае на този парфюм. Наистина много си тежи на мястото, защото си е тежък парфюм. Наистина не е за лятото, според мен е по-скоро зимен аромат, но е превъзходен. И за финал един по-луксозен подаръчен комплект и това е комплект на Yves Saint Laurent, който е от Спирала и Червило, и двете са изключително емблематични продукти за марката, защото както спиралата, така и червилото се водят едни от най-добрите изобщо на пазара за декоративна козметика. Ето това е спиралата. Тя е доста популярна. Изглежда по този начин четката. Няма да ви отварям, защото това ще бъде всъщност още един от подаръците за гивауея. Много исках да ви направя и някакви по-специални подаръци. Чудих се дали да не взема малко повече неща, защото исках и от парфюма да ви направя подарък и просто да раздам на повече хора, но по-изгодни, по-другерини неща може да си купи всеки и са по-достъпни, затова бих искала да ви направя малко по-специален подарък и да зарадвам някой от вас. Освен спиралата, ще получите и това червило. Изглежда ето така. Отново няма да го отварям, няма да го тествам, защото ще отиде за подарък. Той е в по-мострен вариант, в мини размер, но отново за цената си заслужава много. Ето това е комплекта. Гледайте Vlogmas и в някои от дните ще има игра за него. Това беше от днешното видео. Това бяха подаръците от Черния петък, които избрах за вас и за близки. Надявам се видеото да ви е било интересно. Приятно пазаруване за Черен петък, ако сте решили да се възползвате. Аз определено тази година доста се възползвах. Прегледайте и другите сайтове, с които работят онлайн промо, защото има страхотни, изгодни предложения. Това беше от мен. Чао и ще се видим в следващото видео.